Така хора, аз съм Динко 555 и днес ще правим пияни дуспи. 2. И какво става хора? Аз съм така 993 и днес, както каза той, ще играем пияни дуспи 2. Аре, Наско. Давай. Съм Насквича. Без москвича. Давай. Добре? И само да отидем на врата. Ето е топката. Ето е вратата с Митко. Аре, почвай се въртиш. 10. Грида ли беше, бе? О, браво, Нака. Всеки има по 3 опита. Така ще го направим. Аре, още си изнимаш и после правиш по 20 подскока, айде. Третия път не съброи, той Не, първия път не съброи, той е за загрявка. Щях да предложа по 5 лицеви, обаче Митко днеска ми каза, че не може и затова ще правим подскоци. Ти нещо много можеш. А? Можеш ли ти? Да, само 5. Най-много. Аз едно. А? Едно не мога. Еми да. А значи аз мога най-много от тук, мога да направя най-много 5. Тъй, че никой да не се сравня с мен. Ами те, не се смей, ти не можеш нищо, нали? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Първият път никога не се чита. Това е за загрявка. Ми да. Вижте, първият път никога не се зачита. Той е нещо като тренировка. Може ти на него да не се въртите изобщо. Ай, сега го измислих. Спаля клипа. И да, какво става хора? Ето. Сега е Митко. Първият път може да не се въртиш. Той е като загрявка. Те излагах Наско. Те направо дуспа си биш, без да се въртиш. Аз така излагах Наско. Обаче... Ще ме псуваш на края на клипа. Не на края на клипа ми като свърши. Аре, сега вече се въртиш. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Наско отиде да се върши работата, обаче аз като го заснех и той се върна на вратата. Айде сега ще спрем клипа, тък му Наско да си оправи работата и добре. И да, хора, ето. Върти. Наска на вратата, ей, да не му направиш нещо. 8, 9, 10. Ама той си беше наказателното. И да, хора, ще се върнем, когато съм аз. Да, хора, сега бия просто обикновена дуспа. Ай, стига! Приклипа за малко. Давай. На вратата е. Въртиш са, бе. Въртиш са. Аз знам върти на вратата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чута. Дай е така е. Няма повтаря. Да, знам. 1. Нака брой ти, бе. 6, 7, 8, 9, 10. И хора, дами и господа, това беше Кривалдо. Малко да не стане много. Спокойно. Вие не си подскачали. О, Вие не сте скачали. голяма работа. Ще скачаме накрая. После накрая хората да видят. 1. Нака брой, бе, човек. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стига бе. Сега аз 4 пъти бия.
Ей, хора, вижте Динко 555, обърни се, бе. Ето, вижте. Той е за Роналдо, а пък носи тениска на Меси. Тя е в пералнята, бе. Какво сега? Виж са Меси. И нас купича. Сега да видим. Първи! Нака. Става, ляц. Аз съм. Абонирай се за Динко. И за Митко. За Динко 550. И за Наско. И 9. 555. 555. И за Митака 993. Айде, сега бим преки свободни. 5. Не, по един. Айде. 2. Добре, айде по два. Обаче без въртели. Не, Не, бе, без въртели. Айде, ел там ще ги бием. Добре. Чакай да се вижда и вратата. Ето го, Наско. Давай. Спасихте ли, бе? Браво. Митко, тук ще снимаш. Чули? Ето тук виж, сам показваш кой снима и дали има гол. Аре. Добре. Ето го, Наско, сега ще се опита с левия. Е, тук пък изобщо, голяма регалня беше. Айде, Мите, ти си. Спираме клипа, хора. Ето, сега е Митко. Не! Сега ли точно целиш града, бе? Нали? Той беше много тъпова. Динко. Знаеш какво става? Само брате. Оттам ли ще биш? Ето го пак, Митко. После съм аз. Добре. Дай, бе! Дай, бе! Ео тук, покажи ме! Айде! Чакай, ще бия с левия по-реда, стичи като Меси. Второто ще бъде здесь. Пиян. Ти беше издигая, бе. Ама нищо, ще го повторя. Няма. Дале, той го пих само за да изглеждам като Меси. Сега ще пия като Роналдо. Отзади ще напиша сега. Там. Там, бе. Педро. Наката, какво ще правиш, же? Стея! 8 минути и 33 секунди. Добре. Снимаме до 12. Какво ще правим? Сега ще бим. Гради. Първи. Последен. Добре, аз съм втори. Всеки има по 3 опита да оцели горна града. Горна. Ево той. Ево тази чета. Аз искам от друга е майна. Съм по-добър от тези. Добре. От който искаш? Имате, ето, право има. Целим горна града. Има. От Наско иска по-от ляво. Защото е по-добър. Изчакай, Нака, ще отиде и там. Дале, потри обаче горна града. Изчакай, ще дойде и тук така. Ще целим горна града, обаче. Давай. Аз от тялото я гоня. Тя му се върна. Обаче за всеки случай. Не. Сега снимай градата. Снимай градата, бе. Мага, бе. Ма която искаме или само горна? Само горна. Само горна. Ама ни по колко пъти ще го правим той, бе? Искам да повтарям, Динко. Извигай, че искам да повтарям. Извигай, искай да убия Митко. Да, обаче после ще събориш камерата и... Ние ще убием тебе. Добре? Стирвай! Аз съм!
Нака, без глупити. Ко ви дава ли? Национален отбор 087. 9-5-3-4-1-2. Ей, майна, не съм ли аз, бе? О, вижте кой идва! Стилян! Стилян, ела се покаже! Е, той са крие момчето. Аре, още един път. Давай. И сега съм аз. Динко. На. Морете. Ли го е? Не, морете. Няма Добре. смисъл да го спрем. Ето. Ма аз ако режа такова, то аз няма да се видя аз как бия. Не, бягай. Пък и ти там не се виждаш. Червена ограда, червен си ти. Дори не си личиш. Давай. Жалко, че ли целим ли е града? Или другата? Целим горна. Той да ги оцеля, ама ви не ми давахте. То и аз можех, обаче ви не ми давахте. 12. Ще го направя малко по-дълъг. Сега е Митко. 993. Давай, бе. Твърде високо. Добре, хора? Може още един път бе. Те ли? Да. 3 пъти. 3 пъти за късмет. Ето искате ли да пага си бе праси? И добре, айде след като приключим клипа да продължим да играем. Тука. Добре. Оцели ли я, бе? Да! Браво! Благодаря, че ме избрахте за днешния победител на Пияни Дуспи! Нещо друго? Thank you и довиждане! И чао, хора! Абонирайте се за мен, за Митака И за нас. и за нас. За нас кусо стартара. Добре, абонирайте се за 3 дни, само че нас ще няма канал, обаче се абонирайте за него, ако се направи. Благодаря ви, че не гледахте. Довиждане за сега и до скоро! Вие бяхте моите играчи. Табелки! Не. И до скоро.